И още една история по ваш сигнал. Представете си, че задлъжнявате заради скъп телефон, само че нито сте си го купували, нито сте си го поръчвали, нито го притежавате. Сега Вероника Димитрова, която провери случая, ще ни разкаже за тази нова измамна схема, при която мошеници успяват да откраднат личните ви данни и да си поръчат скъпи смартфони на ваше име. Гледайте! Информираме ви, че титулярът по договора избра абонамент за нашите услуги и устройство на изплащане. SMS-ът е от мобилен оператор. Получават го Ива и Калин. Единият през септември, другият през октомври. Съм си купила последен модел устройство с двугодишен абонаментен план и в последствие вече става ясно, че съм си заявила и нова карта, нов номер. Малко над 2000 лева е сумата, която трябва да изплата. Получих абсолютно същия SMS, който ме уведомяват, че съм закупил определено устройство. Мобилен телефон на изплащане. Не съм си променил условията по договора. Скъпите телефони са поръчани по интернет, но не от Ива и Калин, а от някой друг. За сега неизвестен. От оператора разбирам, че предишната нощ, късно вечерта, предишния ден е направена онлайн поръчка. Телефонът, който сте си поръчали, ще пристигне в Дружба, при което аз тогава вече казах, това е абсурдно. Нямам никакъв, нито бих си поръчал телефон, нито имам адрес в Дружба. Започват да разплитат схемата. Оказват се с открадната самоличност. Жалват се на мобилния оператор и на полицията. Направена е регистрация с моите имена, с моето ЕГН. Казват ми, че всъщност данните от лична карта са взети, нали, е направена регистрация. Измислен е имейл, на който да бъде изпратено потвърждение. Казаха, че е използван номера на лична карта. Телефоните е трябвало да бъдат доставени на адрес в София по куриер. Измамниците са поискали мобилният телефон да бъде доставен на адрес тук в блок 2 в столичния квартал Дружба. Впоследствие въпросният човек, който се представя от мое име, пожелава да бъде доставена в кутия на куриерската компания в супермаркет. Това е един апарат, една машина от типа на вендинг машините, която пратка е вътре и при вкарване на кода на номера на товарителницата, тя изплюва, така да кажем, нали, пратката и ти си я получаваш. Реално няма физическо лице, което да удостовери, че ти си реално човека, който трябва да я получи. От куриерската компания отричат телефона да е оставен в кутия в магазин. Този тип пратки се взимали само срещу документ. След моя скандал по телефона, съответно, те изпращат куриера, за да съберат тази пратка от машината. В крайна сметка, измамата е предотвратена. Потърсихме и мобилния оператор. Оттам отричат да имат пръст. Не знае ли кой и как е откраднал личните данни на клиентите им, но са категорични, че не е техен служител. Аз искам да се открие виновното лице и да се предприемат действия. Слабо съм убедена, че е случайно лице, което просто е решил да направи няколко измами и да приключи с това. Полицията все още търси измамниците.